девете, това, което искам да коментирам, помня преди много години по медиите имаше едни хора, които бяха коментирали, още ще го учим, още ще крадат от нас. Ами то по пътя на лъгта, аз би го казал това нещо от 5 години, как не си правят цялото любопитство от емансипация за величие. Естествено, аз за това имам много големи плюсове в интернет, че ги хващам всеки път и не мога да лъжат. Ами що не мога да лъжат, това означава, че са виновни основните права, колкото и да в емоционална стойност, би казал неграмотно това, което мога да коментирам. Не са от моите среди, когато вляза в една енергична възбудителна емансипация за величие от икономическа гледна точка за... Няма, не е значение какъв е финансовия процел като цяло в частния сектор, по никакъв начин не може държавата да се меси, пък и тя в принцип не се меси, освен частния сектор и как се ги измислят, относно да имат нещо общо с нещо, което е... Това е... На времето бяха обвинили, че били виновни учителите, както и нали, учителите и от спорта от 90-те години. Пълни глупости от полицията, пълни глупости от бизнеса, пълни глупости, когато се разпределял бизнеса. Това е нали, прехода. Преход означава 1990 година до 1995 година означава бизнес, който е разпределен с финансови и нефинансови средства, лични на кредити така. И следващите 5 години няма да е много лесно. За жалост, държавата не може да издържи от другите икономики в международен план и с така лошото инвестиране на частния сектор, държавата изкупи дълговете, продаде ги, къде на едни и същи хора, къде на чужденци, възвърна се, естествено това е държава някак да изгуби пари от някакви хора, които взимат и не връщат финансови средства. И така да се оформи приватизацията, няма ви лесно. Повечето хора явно са наследили на нещо от миналото, което на мен ми пречи. Явно това са ни хора, които все още не знаят какво е частна собственост, обща частна собственост и как трябва да се поддържа по принцип, но не я дава такъв. Нали, като крадеш от някакъв човек, че не всичко е свързано с пари, но какви последствия ще има, ако му се случи нещо повече, пък знаете здравето ми. Аз многократно съм звънял на след занялся, писал съм всичко, казвал съм всичко, което начало са седмони и са сини престъпници, шизофреници, от които живеят в една емансипация за величие, от неграмотност. Нали сте яли пицети, бейкрос? Еми ето това е в България по същия начин, но не искам да ги обиждам хората. Просто има хора, които, когато нямате 5, 10, 15, 20 години последователност в някои сектори, няма как да го бъркате, да слушате музика, телефона, ай така. Нали, то така, аз би казал, но стърваш. Кому гледаш? Нали така? Тук е шеф, да, но за жалост в България много ниска, много нисък е бюджет относно и желанието на преподавателите да се държат правилно, да има един имидж относно... Дори в Софийския университет, аз това мога да го кажа с удоволствие. А то това си е проблем на ръководството. Аз ако бях ректор на Софийския университет, изобщо нямаше да се случи това нещо. На моите години, виждате, има премиер и министър на моите години. Но за жалост знаете, че не винаги роднинска, не роднинска връзка се получава яйцето качествено, защото не е лесно. Понякога и роднинските връзки се дължат това, което те притежават. По принцип, пък не го притежават, пък вечно никой не интересува за една котия бомболената подчерпи. И после защо децата били замесени в убийство на родители, пък някои децата избива и родителите и роднините си при сължени. Без да ги обижда, по принцип защо? Ми да се кротнат малко, че един лев, един куршум, знаете как е, като за една година, пък може и две години, за 50 стотинки, така 90 години, това, което мога коментирам. Ами, много хора са си измислили, последните 5 дни да ви кажа какво да се е случило. Ще изпуша една цигара, каква е? От храстите, нали ги знаете с какви храсти са, тези от кафените, joint coin. Joint, знаете какво означава joint по принцип? Joint е пресъединяване T, technology, joint technology, пресъединяване ми. Който е сел това нещо, какво ги направя? Аз си пуша пакети, всякакво има сега, това което мога да ви кажа, но в България, знаеш ли какъв е проблема? Някога, ако имало в бизнес организации някакви сблъсъци,
По принцип аз мога ви кажа, понякога се изливам негативизма, къде е с политиката, къде е с бизнеса, но не политиката, не буквално да обиждам политици, действащи, защото това е пълен абсурд, не съм паднал толкова ниско. Просто за хора, които, примерно, харесват БСП, харесват СДС, харесват РДСВ, това е монархията, ДБГ, ВОЛТ, нали, по този начин другите партии не съществуват. По принцип, нали, за територията на България, за български интереси, партньорите за общи интерес. Нали, гледам така посока Белгия, Европейския съюз, извън Белгия, Европейския съюз, посока Нирък. По този начин да е по-лесно. И по принцип, това, което исках да коментирам, да не си губя словред от мозъчното си обяснение, да не стана отново засечка, наречено контра, че отново изгубях мисълта с какво исках да кажа. Знаеш ли кога става това нещо? Като почнеш много се обясняваш, в целта да обясниш нещо, разсяваш леко текста и през това време забравяш какво е било началото. Така се е случило, само секунда, една пауза. Каква беше темата, която говорихме, не ви кажа честно, я забравих. Може би, когато изпушвам лулата на мира, ще разбера какво съм искал да кажа, но... Да ви кажа честно, вече не помня какво исках да кажа, но така се е случило. Поради какви причини? Причините, че трябва да говоря за една тема, сетих съм. Темата, която искам да коментирам по принцип, това е тема, която е свързана първо днеска, бях обикарал, бях се ядосал за нещо. Това са хора, които са от бизнес средите, кандидат служители, служители, които имат различни типове политически убеждения, не политически убеждения. И знаете ли защо го направих това днес и вчера, примерно, бях следосен, но преди една седмица просто ми да е така, като вулкан, да, не вулкан, вулкан. Ами ще ви кажа каква е причината. Причината е, че през последните 5 години явно съм живял в 15 години, като чудовище съм живял, като мечка, зимен сън. Ей, това е. Знаете ли защо? 5 години очаквах, че България ще преживее такъв мръзел. Относно, оправдавам се с COVID-19, два пъти с зелен сърце, както омикрон. Ами с това чудовище, ако трябва да коментирам това нещо, ми това е интернет. Музика, филми, неправилен живот, образованието и желанието за работа за щастие. Сега това, че си един, и няма желание, но защо трябва да се убиваш, да не се храниш правилно, по-малко филми, по-малко музика, театър и така нататък, да живееш спокойно, по-дълъг живот и така. Неврологично това иска да го кажа, но относно защо се изразявам по този начин? Изразявам се по този начин, защото в България здравеопазването явно с Министерство на образованието и Министерство на економиката. Много сте го смесили с Министерство на енергетиката, енергийните източници и технологиите, както и екото и канал и вода, мисля, че беше това Министерство, аз го забравих. Екологията по-точно, за ВИК-то, както и Министерство на транспорта и съобщенията и информационни технологии. Явно все още неграмотността и нежеланието, то не е неграмотност, няма неграмотни хора, то и аз не съм идеалния, но трябва да е някаква технология относно последователност. Много хора са го повторят това нещо, по принцип много хора мразят такива като мен, които го повторят, но всъщност това си частен сектор в крайна сметка и мое да лъжите. Относно хората, които са от по-малките села, не всички са еднакви, но има много известни политици от села, от по-малки градчета, моя град, областен град, окръжен град по-точно, град Добрич, беше град Дълбухин. Много са известни такива като мен, които са с бизнес и аз съм по същия начин. Разликата е, че моят нулев бизнес, който все още не съм влязъл в печелища стоеност на годишна база, примерно летче, примерно. Това нещо, долар, евро, един паунд.
на еквивалента на рублата. По този начин и всеки се реализира по някакъв начин в живота и продължава. И гледайте всъщност за какво исках да кажа, защо го обясних в 10 минути относно музикалната филмата индустрия. Малко по-късно ще говоря това нещо. Както казах, гледайте и следващото видео, защо коментирах технологията и как още две технологии за напред относно това, което съм ви обяснил и как до 85 години си запазвам правата си относно технологията в Нью-Йорк, относно един, как инженер, софтуер, инженер, хардуер, аматьор на практика, аз го показвам по този начин, защото да не мога да крадете за това. Знаете ли, що го казвам това нещо? Те повечето хора в Нью-Йорк няма да го кажа това нещо, но тъй като в България повечето хора просят, живеят по-економично и много хора много са бисъл съсипани. И аз това го казах това нещо, но то не за първ път да спрете да крадете от чуждите. Като аз поне технологията не съм я крал от чужди, това е моите схеми, така че се гарантирам пък и да ви ги покажа по този начин. Знаете ли, що ви го казвам? Със сигурност ученици и студенти, и бивши студенти, и кандидатски жители, служители, стажанти се смеят да кажат правилно думам си. Поне си добър учител и най-вече ментор. Но да ви кажа още на нещо. Забравих какъв се ебих накрая. То за жалост излезе истина. Ментор. Така. Даже съм ментор в политическите среди или в економическите среди, но беше малко неудобно да го кажа, защо общо. И би като бивше така, познават ме с опит в ДБГ, това е 75% от сърцето, от министър-председател на СДС от 1997 до 2020, исках да кажа, завинаги по-точно, за ДСБ и 25% от президента Петър Стоянов, това, което мога да коментирам, а те и политици го коментират това нещо, пребесе признати ли как е? Там е на 200% човешки права. Естествено, че имам човешки права, без пред винаги са натърпели, но монархията имат едни принципи по-внимателно. 150% цяло чудовище, защо го наричат чудовище на Балканите. Така се е случило по времето развитието на технологиите от 1878 година до 1944 година, колкото съм чул от 1944 до 1989 година, то просто било неудобно, как аз съм човека, който го коментира това нещо, че е нормално. Така. Но от както и без ПСС вече се отделиха от кораба майка монархията, по този начин да го коментирам, се появиха едни нови стари партии. Това са патриотите и до там. Все още земеделци не са успели да покарат своите политически партии, защото е недопустимо земеделец да ме управлява мене. И оттам да не страдаме от селенизма на сталинизма на болшевиките относно нещо, което и това не е вярно. Просто проблема е, че учили сме се от историята, нека да няма разстреляни премиери и така нататък, и президенти, и така нататък, и така нататък. От монархията, знаете ли защо? Ами, много хора имали приятели за територията на България и вътре територията на България, така се е случило. Знаете ли, що ви го казвам това нещо? Пътна безопасност. Това е. Може би хора, които са напивали по някакъв начин, гледайте си нещо, което е истина, но малко още си го признаят. Напушах си, какво да направя. Хубав вечер.